Здравейте, любители на плетивата! Аз съм Дени, майстор художествено плетиво и днес ще ви покажа как да си изплетете ето този много лесен, но пък красив и ефектен триъгълен шал. Както виждате, моят шал е изплетен с прежда, с която ще мога да се нося както зимата, така и лятото. Виждате, аз съм си облякла една рокля. Лятото преспокойно с това шалче мога да се излизам вечер и да не ми е хладно. А зимата, естествено, мога да си го нося и върху палта. Много лесно става. Макар че мъжът ми каза, тази плетка не е ли малко рехава? Но мненията на мъжете относно плетките няма да ги вземаме в предвид. Така шалчето може да го ползвате и за зима и за лято, в зависимост от това каква прежда ще изберете. Ако искате пък, може да си го направите с някаква вълна, с мохер, ангора, вълна или там каквото си харесате и да си го носите само като зимен шал. Много е лесна схемата, подходяща е за абсолютно начинаещи, но пък ще си имате един прекрасен и ефектен шал. И не забравяйте да се абонирате за канала ми, ако все още не сте го направили. Харесайте това видео и в коментарите може да ми оставите вашите идеи за това какви плетива искате да ви покажа. Нека да започваме! Какво ще ви е нужно, за да си изплетете този шал? Кука номер 4 и естествено прежда. Преждата, която аз съм избрала, е суфле лукс на Stanley Yarn. Това е българска прежда, българска фирма. Съставът е 80% памук, 10% полиестър и 10% ламе. 310 грама са 900 метра. Една гранка е напълно достатъчна, за да направите шал с размер, ширина около 215 см и дължина около 1,5-10 см. Това е размерът и на моят шал. Ето какво представлява. Вече готовата е сплетена прежда. Виждате, има си лъскави нишки. Изглежда много добре. Не случайно избрах тази прежда, тъй като предпочитам нещата, които изработвам и които нося, да мога да ги ползвам не само в една ситуация, а тази прежда, както виждате. Тя първо е тънка, лъскава е и може да се ползва този шал както за лятото, така и за останалите сезони, като визирам есента и зимата. Нарочно съм го направила такъв голям размер, защото когато си го сложите така по-набръчкано, си става един мек, топъл, зимен шал. Нищо, че плетката е толкова ажурна, съставът, както разбрахте, основно 80% е памук, а памукът, както всички знаем, е естествена материя, която позволява на кожата да диша и освен, че има въздухопроводимост, също така и топли. Памукът е материал, който е подходящ за дрехи за всеки сезон. И точно това е причината, поради която избрах тази прежда, с която да изработя този шал, за да мога да си го ползвам както зимата над палтото и да ми топли, така и лятото като една наметка
през вечерите, когато е по-хладно. Цветът, за който го интересува, е точно 307109, предполагаме партидата. Плете се на една кука от първи до трети номер, аз плетох на четвърти, плетката ми позволява това нещо. Виждате, изглежда много добре, дори тук където са високите пълнежи, няма така големи пространства между дупките, според мен и четворка си е перфектно, но пак много зависи от плетката, която ще използвате. Ръчно пране до 30 градуса, трябва да се суши в хоризонтално положение, без сушилня и без автоматична пералня. Това е, което изисква тази прежда. Да не губим повече време и да започваме нашето шалче. Започваме с лесен вариант за магически кръг, който представлява 4 синджир бремки. Правим 4 синджир бремки и сега в първата бремчица, тя ще ни играе ролята на магически кръг, ще изплетем всички останали бремки по реда. Започваме с висок пълнеж. Отново синджир бремка. Изплитаме двоен висок пълнеж. Двоен висок пълнеж представлява да наметнем два пъти на куката и в първата бремка, която е магически кръг, да изплетем две по две бремчиците, които ни се получават. Отново правим синджир бремка и висок пълнеж в магическият кръг. Синджир бремка и отново двоен висок пълнеж. Едно, две, три. Така, готови сме с първият ред. Ето какво трябва да представлява той. Това са крайните бримчици, които ще изплитаме. Винаги в началото са 5 синджир бримки и винаги завършваме с двоен висок пълнеж. А тези 3 бримки тук представляват ъгълчето, което ще правим на всеки ред. Ъгълът е съставен от бримка висок пълнеж, синджир бримка, двоен висок пълнеж, синджир бримка и висок пълнеж. Продължаваме с вторият ред. Изплитаме си 5 синджир бримки. 1, 2, 3, 4, 5. Винаги започваме реда с 5 синджир бримки. Те играят ролята на един двоен висок пълнеж и синджир бримка. Затова са точно 5. Намятаме куката и в същата бримка изплитаме висок пълнеж. Правим си синджир бримка и в следващата бримка, която ни е висок пълнеж с една наметка, изплитаме отново висок пълнеж. Синджир бримка и следващата бримка, в която ще плетем, ни се пада двоен висок пълнеж или централната бримка от ъгъла. В нея ще изплетем винаги, нея ще я плетем винаги по един и същи начин. Един висок пълнеж, синджир бримка, двоен висок пълнеж, синджир бримка и
обикновен висок пълнеж или висок пълнеж с една наметка. Това представлява нашето ъгълче. Това ще изплитаме във всяка централна бримка на всеки ред. Отново синджир бримка и висок пълнеж в следващият висок пълнеж. Изплитате само там, където сте плели високи пълнежи. Всичко друго е синджир примки. Отново синджир примка и висок пълнеж в втората бримка. Ето тук. Не в пространството, а в бримчицата. Отново синджир примка и двоен висок пълнеж. Изплитаме веднъж две бримки, втори път две бримки и трети път две бримки. Винаги ще завършваме реда с двоен висок пълнеж. Ето това представлява и вторият ред на нашият шал. Продължаваме с третото редче. Отново 5 синджир бримки. Обръщаме плетивото и висок пълнеж в същата бримка. Синджир бримка, висок пълнеж в следващият висок пълнеж. Синджир бримка, висок пълнеж в следващият висок пълнеж. И така, докато стигнете централната бримка, която беше двоен висок пълнеж. Нея отново ще изплетем, както ще изплетаме всички ъгли. Висок пълнеж, синджир бримка, двоен висок пълнеж, синджир бримка, висок пълнеж. И продължавате отново с синджир бримка и висок пълнеж, докато стигнете последната бримка на реда. Изплитате винаги в бримката, не в пространството от синджир бримка в дупчицата, а в самата бримка. Синджир бримка и сега във втората бримка след куката изплитаме висок пълнеж, синджир бримка и двоен висок пълнеж. Ето го готов и нашия трети ред. Виждате какво представлява. Оформи се вече триъгълника. Много е лесна схемата. Подходяща е за начинаещи. Може да си изберете и друга прежда. Ако искате, примерно, вашия чал да бъде само зимен, може да използвате прежда с вълна, с ангора, вече с каквото си прецените. Съобразете номера на куката с преждата, с която ще работите. Плетете по този начин, докато достигнете желаният размер. За размера, който аз изплетох, направих 66 реда. И моя чал има размери 210 на 100 и 10 см в основната част с тази плетка, която ви показвам как се плете. Направих друго завършване на шала, не го оставих с тази плетка, защото за мен имаше малко така недовършен вид и затова се добавих нещо от себе си, за да изглежда моето шалче по-добре. Ще ви покажа как да го направите и вие след малко.
така, след като си сплетох дължината и ширината, която искам да има моя чал, не мога да ви го покажа, тъй като е доста голям. Ширината му е около 2,10 на 1 метър дължина. Ето как изглежда плетката, когато са наплетени повече редове. Много е симпатична. Особено с това лъскавичкото изглежда прекрасно. Тъй като сега тук тази част на мен не ми харесва как стои. И дори да сложа пискюли или някаква украса, тя ще си остане. А на мен ми изглежда доста незавършено, така да се изразя. Ще си направя един ред, който ще плета по цялата обиколка на шала. И той ще представлява следното нещо. Ще изплета по 3 високи пълнежа във всяко пространство от една синджер бримка тук, където ми е основната плетка, а тук, където ми е най-дългата част на шала, също ще изплета по 3 високи пълнежа във всяко пространство. Започвам. Правя си 3 синджер бремки и в това пространство ще изплета 3, още 2 високи пълнежа. Първите 3 синджер бремки се броят за 1 висок пълнеж. Така че все едно имаме 3 високи пълнежа. Продължавам в следващото пространство с 3 синджер бремки отново. И така във всяко пространство по, извинявайте, 3 високи пълнежа. За да не е такъв кадрав моят шал и да изглежда по-добре. Кадравото е естествено, когато се изпере и се изглади, няма да изглежда толкова грубо ли как да се изразя. Но все пак аз искам да имам един такъв завършек на моя шал, с който той да изглежда още по-добре. И плетете по този начин, ето как се получава. Плетете по този начин по цялата обиколка на шала. От всичките 3 страни. Включително и от ето тук. В ъгълчетата ще изплетате по 3 високи пълнежа, 2 синджер бримки и отново 3 високи пълнежа. Приключвате с този ред. И вашият шал е готов.